Айде сега, да чуем М4. И здравейте хора, добре дошли в поредното видео в моя YouTube канал, а именно бирка, която нямам търпение да видите, защото се получи адски готино. С Жорито и с Мони отидахме на сбирката на Елиот Уайс, който напоследък стана много известен в България, а именно той е милионер от Англия, само това знам за него. И този voiceover в случая го слушате, защото се прецака телефона ми и точно както винаги ще го видя това в последния момент и съответно началните видеа, започване на видеото, абсолютно нищо не се чува от тях, така че трябва да почна по този начин видеото с voiceover. Единството, което мога да ви кажа, приятно гледане на видеото, очаквате скоро още видеа от Созопол и да се наслаждавате на звуците от колите, които ще чувате, защото много хубави звуци, много хубави коли и ако ви харесва, може да се харесате и да се абонирате и приятно гледане. Паркирахме и отиваме да ги вземем тия двамата и да изчезваме към митинга. Да ги тия двамата. Аз съм прибрана от Гърция. Да, преди малко се прибра. Осъзнах, че предната ми камера, като я включи, микрофона заглъхна и всичко до сега съм снимал не се чува. Така че снимаме с задната камера. И отиваме в момента към колите, видяхме стори, колите има доста брутални, Пежото е там спряно. Това е най-добрата кола от всички. Директно ще ви покажам кои коли вече като стигнем, защото Аз няма съм смисъл. само за компания. И тя ще гледа коли, как? Може да има някой купър. Сигурно съм единственото момиче там и съм като някаква странница. Може да има някой купър, бе, не знаеш. Добре, айде се. Трябваше мой купър да докараме. Той ще бие тук всичките. Да. Ето тук имаме няколко селики наредени. Имаме поршенца. Едно тайканче имаше там, BMW-та ги снимах вече. Но явно просто избирката тук що е почнала. Rolls-Royce не мога да видите от хората. Има един черен Rolls-Royce. А там има една Panamera и една Емо Смит. Какво мислите? Имате ли favorite car от сбирката? Айде на тебе какво ти харесва? Ти не разбираш коли. По вид. BMW-тата там, селиките, Aerosmith-та. Тя е хубава. Ролса не те кефи. Жорето го кефи Ролса. Но Aerosmith-та ми любима. Aerosmith-та и Жорето се кефи. Аз мога да кажа, че онова червено Порше е там, което е между хората и не се вижда. RS тройка, нова Aerosmith, сива. Само че слънцето просто адски много свети. Тая RS тройка много хубаво звучи, въпросът, че не успя да го снимам. Емо Смит-та фокусира там. Не знам колко се чувам даже. Дойде там една RS7, Моня гонато си. Човек, това ме каца. Защото си розова и прилича на цвете. RS7 обаче е такава агресивна визия, че направо ме ме кефат фаровете как са на лентички. В смисъл е така, на раета или как да го нарека. Ето го за LF-чето. Аз реално в момента ви апдейтвам като има нови коли просто, защото те идват буквално така през 5 минути нови коли и трябва всичко да снимам. Пуканки! Много добре гърми това. Много добре гърми. Мони каза, че тази сива Aerosmith е кеф най-много. Да, това ми хареса най-много от всичките. Сивото. Разбира се, момченцата снимат, ама няма лошо да се кефят. И аз така съм бил по същия начин. RS-тройката тя е много красива, аз преди малко ви снимах как звучи. И са наредени другите бегачи. Това е може би най-красивите стопове, да съм виждал някога. Много красива кола. С много красиви стопове. Това е карета, ако не се лъжа. Какво ти е мнението за първата ти някога сбирка? Като момиче да е, защото сега ясно, че много не те интересува, ама... Тук съм за компания.
И да краса теб. Да. Ще даде ли газ? Аз няма да тичам като тия, просто ще снимам от тук. Много готин номер. Защото не мога да се нареда от тях. С ръкавиците, тази кола, ако е хубава волана, с ръкавиците се кара. Айде са, да чуем М4. Това е звук. Направо... Дар за ушите. Нали така? Пежото! А така! Пежото! Снимайте Пежото, какво снимате М4-ката? Май от това умрел Пежо. Абе, ако бях дошъл с моето, всички щеха го заобградат, това е ясно. Той си почива на паркинга на Икеа, ето там. Ето го пак. Пак ще да е газ, ама дачията му пречи. Махлара. Те се били за малко. Така, освен че съм Рошев, ние си тръгваме. Ето го Жорето, ето е Мони, още са за на кавър, не съм свикнал да снимам. Ето, стигаме вече до най-хубавата кола от избирката.